А какво, ако целият ти живот е съсипан не от враг, а от най-близкия човек, този, с когото делиш легло? Представи си, живееш в илюзията за идеално семейство, а всъщност бавно те тровят, подготвят те за лудост, за да ти отнемат всичко, което ти е скъпо. В тази история няма прави, има само измама, страх, предателство и една ужасяваща тайна, която ще изплува неочаквано. Гледай до края. Очаквате нещо, което ще преобърне всичко. Беше ранна пролет. Светъл ден, отвън ромоляха капки. Апартаментът ухаеше на ябълков пай и изпрано пране. Елена стоеше до дъската за гладене, машинално гладейки ризата на съпруга си. Правила го е стотици пъти и в този момент ито се струваше, че всичко е наред. Но зад това спокойствие вече се прокрадваше шепотът на предстоящо предателство. Денят изглеждаше обикновен. Съпругът ти, Виктор, беше успешен редактор, уважаван, сдържан. Говореше се, че не поглежда други жени, въпреки че под негово ръководство работеха десетки ярки, красиви, амбициозни дами. Елена не ревнуваше, просто не й идваше на ум. Запознали се още в университета. Тогава тя, студентка по фотография, той изгряваща звезда в журналистиката. Сближили ги общата страст към репортажите, дългите разговори за професията, спорните снимки, нощните пътувания из града. Всичко било като на филм, бърз роман, сватба, кариера, успех. Но имало и белези. Елена помнеше болката от онази бременност, която завърши твърде рано. Едно мъничко бебе, родено в 6-тия месец. Чула слаб писък. После – тишина. Казали и, че сърцето не е издържало. Казали, че детето е починало. Елена повярвала. Не е и показали тялото. Просто и съобщили, че всичко е свършило. Виктор погребал момиченцето без нея. Тя ридаела на малкия хълм, без да има дори снимка. От тогава много неща се променили. Елена се опитала да се върне към професията си, но сърцето й се свило. Не можела отново да гледа през обектива. Всички герои им се стрували празни. В крайна сметка, Виктор Пире предложил да напусне работа. «Почини си», казал той. «Твърде изтощена си. Занимавай се с дома». И тя се съгласила. Без борба. Годините минавали. Виктор правил кариера. Връщал се вкъщи уморен, понякога късно. Но Елена не подозирала нищо. Тя му варяла кафе, гладела ризи, перела чорапи и си мисляла, че всичко между тях е наред. Понякога идвала майка му, Катерина, усмихвала се строго и казвала колко му е провървяло на сина и с такава жена. Елена приемала това за даденост. Всичко било сякаш замръзнало. И изведнъж, една случайна вечер, Виктор получил обаждане. Погледът му станал предпазлив. Каза, че е майка му. Трябва да се отбия, свършили са и лекарствата. Думите бяха обикновени, но интонацията, тя беше различна. Когато той излязъл, Елена почувствала тревога. Нещо я смутило. Тя отишла до вратата на банята, където той се бил усамотил да говори. Пуснал крана, но не отчел, че слухът й е изострен от подозрение. «Ти пак ли с това?» Дочуло се приглушено. «Нали ти казах, никакви проблеми, докато е сънена и объркана, можем да се срещаме спокойно». «Да, но за сега развод е невъзможен. Трябва тя да подпише прехвърлянето на апартамента. После. Може». Елена чуваше. Всяка дума се забиваше в мозъка и като гвоздей. Той лъжеше, изневеряваше, водеше игра. Имаше план. Да я отстрани. Не физически, а психически. Да я направи луда. Да убеди всички, че не е на себе си. Да изсипва нещо в чая. Да я злепостави. Да я пречупи. Да я изолира. Елена бавно отворила очи и разбрала. Започна нова игра. Залогът беше нейният разсъдък. И живот. На следващата сутрин Елена се събудила с тежест в гърдите. Не от болест, от осъзнаване. От истина, която вече не можеше да изхвърли от главата си. Спомняйки си чутото, всяка интонация, всяка фраза на Виктор, тя чувстваше как земята под краката й се изплъзва. Той говореше за някакви капки, дозировка, помътняване на разсъдъка, значи всичко, което й се случваше, забавеност, сънливост, странни сънища, не било случайно. Той наистина й подсипвал нещо в чая.
Елена станала. Бавно, сякаш се движеше през гъста вода. Отправила се към кухнята. Всичко изглеждало обикновено, но тя вече гледала на дома си като на капан. Отворила всички шкафчета, надникнала зад зърнените храни, подмивката, в аптечката. Нищо. Никакви шишенца, нито опаковки, нито пакетчета с прах. После кабинетът на Виктор. Бюро, чекмеджета, нощно шкафче, чисто. Следи не останали. Но нали той го каза? Призна си. Излиза. Носи го със себе си. Крие го. И вероятно продължава. Тя се върнала в спалнята, легнала и се престорила на болна, за да го заблуди, за да спечели време. Виктор се върнал на обяд, с цветя, с усмивка, с бомбони. Все още ли си отпаднала? Главата ме боли, прошепнала Елена, гледайки в пода. Може би чай? Попитал той нежно. Само ако ти го приготвиш. Той кимнал и отишъл в кухнята. Тя чула как скърца кранът, как налива нещо, как почуква с лъжица, а после пауза, дълга и отново стъпки. Той се върнал с 2 чаши. Тя се усмихнала и попитала. Моля те, донеси ми телефона. Искам да се обадя на мама. Докато той си тръгвал, Елена сменила чашите. Нейният чай станал негов. Неговия тя изляла в мивката, като си наляла обикновена вода. Не знаела какво добавя, но не смятала повече да бъде опитно зайче. Той се върнал, пиели мълчаливо. Виктор, както обикновено, разказвал нещо за редакцията, а Елена кимала и същевременно следяла как той отпива от чашата, в която вероятно сам бил подсипал отрова. Потрепери от тази мисъл и все пак вътре се появило странно чувство на триумф. Тя започнала да контролира ситуацията, а вечерта, когато той заспал, тя претършувала сакото му, напипала флакон, без етикет, прозрачен, с тънка пипета. Тя не го изляла. Елена внимателно преляла съдържанието във флакон от капки за очи, а в оригиналния флакон наляла вода. Върнала всичко обратно. Сега той ще бъде сигурен, че всичко върви по план. Дузес. Вие, едва издиша Елена. Да, кимнала жената. Казвам се Цветелина. Моля, седнете. Трябва да поговорим. Седнаха. Елена чувстваше как трепери чашата в ръката й. Знаете ли, започна Цветелина, вашата дъщеря, Дея, се нуждае от операция. Сложна, спешна. Страхуваме се да не загубим време. Обърнах се към съпруга ви. Той даде 10 000 и каза, с нищо повече не мога да помогна. Каква Дея? Прекъсна я Елена. Моята дъщеря почина. Преди 6 години. Лекарят ми го каза. Погребахме я. Бъркате. Цветелина мълчеше. А после, без да сваля поглед от нея, изрече. Момиченцето, Дея Стефанова, родена е дълбоко недоносена. Отказали са да я вземат от родилния дом. Подписът на документа е вашият. Това е невъзможно, изхриптя Елена. Аз нищо не съм подписвала. Моето дете, казаха ми, че е починало. Цветелина извади телефона си и показа снимка на документа. Елена се вгледа. Фамилия, име, презиме, подписът, сякаш нейният, но не нейният почерк. Това е фалшификат, прошепнала тя. Аз не съм се отказвала. Не видях моето момиченце. Не ми дадоха. Измамиха ме. Тя се задушаваше. Светът се рушеше. Всички стени, които толкова дълго бе изграждала, се разсипаха на прах. Тя е жива, прекъсна я Елена, стискайки пръсти до болка. Жива е, на 6. Има сериозни проблеми с зрението, но е удивителна. Умна, добра, деликатна. Тя много прилича на вас. Елена не помнеше как е излязла от кафенето, как се е качила в такси, как е пътувала. Светът плуваше. Лицата на хората по улиците бяха размазани, сякаш всичко се случваше под вода. Когато пристигнали в детския дом, директорката я посрещнала на нож. Дойдохте, опомнихте се. Преди 6 години се отказахте. Сега ли ви се пробуди съвестта? Тук не е цирк, уважаема. Аз нищо не съм подписвала. Казаха ми, че е починала. Имам си акт за смърт. Гроб. Директорката притихнала. Погледнала я с друго изражение. Добре. Тогава всичко е различно. Хайде да вървим. И те тръгнали. По дълъг коридор с бледи стени, миришещ на варено цвекло и ефтини почистващи препарати.
Някъде в дълбините на тази сграда Елена знаеше, ще срещне дъщеря си, своята истинска жива дъщеря, която й бяха отнели. В игровата стая беше шумно. Деца, боички, моливи, смях, шумолене на купчета. Елена застана на прага и я видя. В ъгъла, на пуф, с плюшено мече в ръце, тъничка, с чипоносле. Косата изплетена на две неравни плитки. На носа огромни очила. Това ли е тя? Прошепнала Елена. Дея, кимнала директорката. Елена се приближи. Здравей, мъниче. Казвам се Елен. Мога ли да поседя с теб? Здравей, прошепнало момиченцето. А вие коя сте? Аз съм фотограф. Искам да те снимам. А защо? Аз не съм красива. Елена почувства как сълзи се търкалят по бузите й. Седна до нея. Това не е вярно. Ти си най-красивото момиченце на света. Дея сведе поглед. Но имам лоши очи. Всички ми се смеят. А аз няма. Аз просто искам да се усмихнеш. На мен. Дея кимнала. Подозрение за подлог, незаконно задържане на дете, опит за отравяне и подправяне на документи. Ще дойдете с нас. Виктор погледна Елена. Това си ти? Да, кимнала тя. Аз съм. Катерина се опита да се намеси. По-късно, обади се. Дойде. Чукаше на вратата. Крещеше. Той е твой съпруг. Ти съсипваш всичко. Защо? Елена отвори вратата, гледайки я право в очите. Знаете ли колко пъти съм си мислила, че сте строга, но справедлива, а вие сте просто същата като него. Предателка. Това беше заради неговото бъдеще, прошепнала свекървата. А моето? Ами Дея? Какво ще правиш сега? Попита Катерина. Да живея, спокойно отговорила Елена. С дъщеря си, в своя апартамент, в своя ритъм, без вас. Вратата се затвори. В същия ден Елена пристигна в клиниката. Дея седеше на леглото и рисуваше. Слънце и къща. Тя вдигна очи. Лелио, Елен, а ти пак ли ще дойдеш? Разбира се, усмихна се тя. Аз сега винаги съм до теб. И прегърна дъщеря си. Силно, истински. Мина месец. Елена стоеше до прозореца на детската стая, наблюдавайки как Дея рисува дъга с фломастери. Нейната операция мина успешно. Зрението й стабилизираха и сега момиченцето можеше да различава цветове, фигури, дори да чете прости книжки. Всичко, от което се страхуваше Елена, остана назад. Почти всичко. Един ден, връщайки се вкъщи, тя намери в пощенската си кутия известие. Съд. Заседание по делото на Виктор Стефанов. Тя вече не чувстваше страх, само вътрешна твърдост и яснота. Съдът продължи недълго. Доказателствата бяха достатъчни. Фалшива дарствена, анализи за психотропни вещества, аудиозаписи от разговорите, документи за отказ от дете с фалшифициран подпис. Всичко това Елена представи спокойно, хладнокръвно, без сълзи, без викове. Вече нямаше смисъл в емоциите, само факти. Виктор мълчеше. Лицето му стана сиво, като стар бетон. В един момент той се опита да изиграе жертва, разказваше за нерви, претоварване, натиск от майката. Но съдът не повярва. Признаха го за виновен по няколко члена. Подлог, измама, незаконно лишаване от дееспособност. Симона беше разпитвана отделно. Тя отричаше всичко. Успяха да докажат само съучастие в морален натиск. Тя загуби работата си, репутацията си и изчезна от града. След заседанието Елена излезе от сградата на съда. Там вече я чакаха журналисти. Тя мина покрай тях. Не спря. Не даде нито един коментар. На следващия ден тя взе Дея от клиниката. Тръгнаха към вкъщи. Домът. Който искаха да й отнемат. Който тя си извоюва. Дея стоеше в коридора, държейки плюшено мече за ръка. Мамо, това наистина ли е нашият дом? Да, слънчице. Наш. Завинаги. Тя я преведе из стаите. Показа и стари снимки. Отвори чекмеджетата с играчки, които грижливо пазеше. А това е първият ти плик. Купих го месец преди да се родиш. Тогава още не знаех какъв цвят трябва да е. Но сега знам. Точно зелен, като твоите очички. Настаниха се на дивана. Елена за пръв път от дълго време почувства, че може просто да бъде. Рекал съм ти, нема проблема.
Nisam siguran da je to uopće moje dijete. Vandino srce je stalo. Dijete nije vrištala, niti je izletjela u kupaonicu s optužbama. Zaledila se, utihnula, a onda je došla spoznaja. Sve u što je vjerovala bila je laž. Izdao ju je, nešto skriva. I tada je shvatila, mora djelovati drugačije. Mirno, hladnokrvno, s planom. Jutro, sve kao i obično. Kava, tost, šuštanje novina. Tomislav se polako spremao, provjeravajući vrijeme na satu. Vanda ga je gledala kao da ga vidi prvi put. Njegova ruka ju je naviknuto zagrlila oko struka, poljubio ju je u slijepoočnicu i otišao. Pola minute kasnije vrata su se zalupila za njim. Vanda je već stajala u hodniku. Na sebi je imala kaput koji dugo nije nosila. Cipele, stare, izlizane, gotovo neprimjetne. Vješto se iskliznula iz kuće i za nekoliko minuta već je sjedila u taksiju. Pratite onaj SUV, kratko je kimnula vozaču. On je šutke uključio žmigavac. Koga pratimo? Upitao je minutu kasnije, ne okrećući se. Mog muža, mirno je odgovorila Vanda. Vozili su se ulicama, neprimjetno, bez ikakvih signala. Vanda gotovo nije disala, gledajući kako se mužev auto provlači gradom, prelazi most, skreće prema parku na periferiji. Ne prema majci, ne u redakciju. Vedran je izašao iz automobila i krenuo prema ženi. Ona ga je čekala na staroj klupi, ruku u džepovima. Nekoliko riječi. Predao joj je omotnicu. Žena ju je sakrila u kaput. Nisu se zagrlili, nisu se poljubili. Jednostavno su se razišli. Je li to sve? Upitao je taksist. Vanda je kimnula, ali iznutra je ključalo. Vratila se kući ranije nego što je očekivala. Cijelo je jutro sjedila u kuhinji, držeći glavu rukama. Prsti su joj drhtali. Srce je lupalo kao presuda. Ponovno je čula fraze, fragmente rečenica iz kupaonice. Nisam siguran da je to moje dijete. Sumnja? Dakle, možda je ipak njegovo. Nije osjećala ni suze, ni histeriju. Samo strašnu, hladnu jasnoću. Kasnije tog istog dana sastala se s prijateljicom, Natašom, bliskom, jedinom. Onom koja je bila uz nju u najgorim trenucima, u bolnici, kad se sve rušilo. Nisi primijetila ništa čudno kod Tomislava? Upitala je Vanda uz šalicu kave. U kojem smislu? Iskreno se začudila Nataša. On je svetac. Kao da ga vjetar nosi mimo svih djevojaka u redakciji. Vanda, što ti je? On je lud za tobom. Uvijek je bio. Vanda ju je gledala u oči, a onda je ponovno upitala, a glasine, tračevi. Možda je netko u redakciji govorio da ima nekoga? Nataša se namrštila. Nemoj se ni šaliti tako. Zar smo mi klub uništi obitelj prijatelja? Nitko to ne bi ni pomislio. Vanda ništa nije odgovorila. Njezina prijateljica je lagala. Osjetila je to. Previše siguran pogled, previše ispravne riječi. Te večeri Vanda je legla spavati sama. Tomislav je rekao da će se zadržati na sastanku. Čekala je. Dugo, sat, 2. Kad su se u hodniku začuli koraci, pretvarala se da spava. Da, ona ništa ne zna, prošaptao je Tomislav u telefon stojeći u predsoblju. Sve ide po planu. Dok je pospana i smušena, možemo se mirno sastajati. Da, ali razvod zasad nije moguć. Moram dobiti njezin potpis za prijenos stana. Onda može. Vanda je čula. Svaka joj se riječ zabijala u mozak poput čavla. Lagao je, varao je, vodio je igru i imao je plan. Ukloniti je. Ne fizički, moralno. Učiniti je ludom. Uvjeriti sve da nije pri sebi. Podmetnuti joj nešto u čaj. Podvaliti joj. Slomiti je. Izolirati je. Vanda je polako otvorila oči i shvatila. Počela je nova igra. Ulog je bio njen razum i život. Sljedećeg jutra Vanda se probudila s težinom u prsima. Ne od bolesti, od spoznaje, od istine koju više nije mogla izbaciti iz glave. Prisjećajući se onoga što je čula, svake intonacije, svake Tomislavove fraze, osjećala je kako joj tlo izmiče pod nogama. Govorio je o nekim kapima, doziranju, pomućenju razuma. Dakle, sve što joj se događalo, tromost, pospanost, čudni snovi, nije bilo slučajno. Zaista joj je nešto dodavao u čaj.
Vanda je ustala. Polako, kao da se kreće kroz gustu vodu. Uputila se u kuhinju. Sve se činilo uobičajenim, ali sada je svoj dom gledala kao zamku. Otvorila je sve ormariće, pogledala iza žitarica, ispod sudopera, u ormarić s lijekovima. Ništa. Nikakvih bočica, ni pakiranja, ni vrećica s prahom. Zatim Tomislavov radni kabinet, stol, ladice, noćni ormarić. Čisto. Tragova nije bilo. Ali, pa on je to rekao. Priznao je. Znači, nosi to sa sobom. Skriva. I, moguće je, nastavlja. Vratila se u spavaću sobu, legla i pretvarala se da je bolesna. Kako bi ga dovela u zabludu? Kako bi dobila na vremenu? Tomislav se vratio za ručak, s cvijećem, s osmijehom, s bombonima. Još si umorna? Boli me glava, prošaptala je Vanda, gledajući u pod. Možda čaj? Upitao je nježno. Samo ako ga ti pripremiš. Kimnuo je i otišao u kuhinju. Čula je kako škripi slavina, kako nešto ulijeva, kako zvecka žlica. A onda pauza. Duga. I ponovno koraci. Vratio se s 2 šalice, nasmiješila se i upitala. Donesi, molim te, telefon. Želim nazvati mamu. Dok je odlazio, Vanda je zamijenila šalice. Njezin čaj postao je njegov. Njegov izlila je u sudoper, natočivši si običnu vodu. Nije znala što joj dodaje, ali više nije namjeravala biti pokusni kunić. Vratio se, pili su šutke. Tomislav je, kao i obično, pričao nešto o redakciji, a Vanda je kimnula i pritom pratila kako on pije iz šalice u koju je vjerojatno sam sipao otrov. Ježila se od te pomisli, pa ipak iznutra se pojavio čudan osjećaj trijumfa. Počela je kontrolirati situaciju, a navečer, kad je zaspao, zavukla se u njegov sako, napipala je bočicu, bez etikete, prozirnu, s tankom kapaljkom, nije je izlila. Vanda je pažljivo prelila sadržaj u bočicu od kapi za oči, a u originalnu bočicu ulila je vodu. Sve je vratila na mjesto. Sada će on biti uvjeren da sve ide po planu. Udam tu step. Jedva je izustila Vanda. Da, kimnula je žena. Zovem se Olga. Molim vas, sjednite. Moramo razgovarati. Sjele su. Vanda je osjećala kako joj drhti šalica u ruci. Znate, počela je Olga. Vaša kći, Vera, treba operaciju. Složenu, hitnu, bojimo se izgubiti vrijeme. Obratila sam se vašem mužu, dao je 10.000 i rekao, više vam ne mogu ničim pomoći. Koja Vera? Prekinula ju je Vanda. Moja kći je umrla. Prije 6 godina. Rekao mi je to liječnik. Pokopali smo je. Pogriješili ste. Olga je šutjela, a onda, ne skidajući pogled s nje, izustila. Djevojčica, Vera Tomislavovna Marković, rođena je izrazito nedonoščad. Odbijena je iz rodilišta. Potpis na dokumentu je vaš. To je nemoguće, prohroptala je Vanda. Ja ništa nisam potpisala. Moje dijete, rekli su mi da je umrlo. Olga je izvadila telefon i pokazala fotografiju dokumenta. Vanda se zagledala. Prezime, ime, očevo ime, potpis, kao da je njezin. Ali to nije bio njezin rukopis. Ovo je krivotvorina, prošaptala je. Nisam je se odrekla, nisam vidjela svoju djevojčicu, nisu mi dali, prevarili su me, gušila se, svijet se rušio. Svi zidovi koje je tako dugo gradila, raspali su se u prah. Živa je? Ponovno je upitala Vanda, stišćući prste do boli. Živa je, ima 6 godina, ima ozbiljnih problema s vidom, ali ona je nevjerojatna. Pametna, dobra, osjetljiva. Ona jako sliči vama. Vanda se nije sjećala kako je izašla iz kafića, kako je sjela u taksi, kako je vozila. Svijet je plutao. Lica ljudi na ulicama bila su zamagljena, kao da se sve događalo pod vodom. Kad su stigle u dječji dom, ravnateljica ju je dočekala neprijateljski. Došli ste, probudio vam se. Prije 6 godina ste je se odrekli, sad vam se savjest probudila. Ovdje nije cirkus, poštovana. Ja ništa nisam potpisala. Rekli su mi da je umrla. Imam potvrdu, grob. Ravnateljica je utihnula. Pogledala ju je drugačijim izrazom. Štož, onda je sve drugačije. Pođite sa mnom. I krenule su. Dugim hodnikom,
s blijedim zidovima koji je mirisao na kuhanu ciklu i jeftina sredstva za čišćenje. Negdje duboko u toj zgradi Vanda je znala, susrest će svoju kćer, svoju pravu, živu kćer koju su joj oteli. U igraonici je bilo bučno, djeca, boje, olovke, smijeh, šuškanje kockica. Vanda je stala na prag i ugledala je. U kutu, na pufiću, s plišanim medvjedićem u rukama, tankana, prčasta nosa, kosa upletena u 2 neravne pletenice, na nosu ogromne naočale. Je li to ona? Prošaptala je Vanda. Vera, kimnula je ravnateljica. Vanda je prišla. Bok, Malena, moje ime je Vanda. Mogu li sjesti s tobom? Bok, prošaptala je djevojčica. A tko ste vi? Ja sam fotografkinja. Želim te fotografirati. A zašto? Ja nisam lijepa. Vanda je osjetila kako joj suze klize niz obraze. Sjela je pored nje. To nije istina. Ti si najljepša djevojčica na svijetu. Vera je spustila pogled. Ali imam loše oči. Svi se smiju. A ja neću. Ja samo želim da se nasmiješiš. Meni. Vanda je prvi put nakon dugo vremena osjetila da jednostavno može biti. Bez očekivanja. Bez straha. Jednostavno biti sa svojom kćeri. A noću joj se ponovno usnio san. Ali sada ne onaj. Ne mračan. Ne sa psom i djevojčicom u magli. Sada toplo. Ona i Vera. Na livadi. Cvijeće. Smiju se. I pored njih nitko ne stoji da im smeta. Ovo nije samo priča o izdaji. Ovo je priča o povratku sebi. O ženi koja je jednom povjerovala tuđoj ljubavi više nego sebi. Ali je pronašla snagu da sve promijeni. Vanda je prošla kroz laži, prevaru, gubitak, samoću. Ali u tom paklu sačuvala je ono najvažnije. Srce, vjeru. Sposobnost da ponovno voli. Sada je njezin život pripadao samo njoj i njezinoj kćeri. I samo je ona odlučivala kakav će biti. Ako vam se priča svidjela, molimo vas da lajkate, pretplatite se na kanal i ostavite svoj komentar. To nam je vrlo važno. A biste li vi mogli oprostiti takvu izdaju? Napišite u komentarima, razgovarajmo zajedno.